Хасково ще бъде Добри Беливанов. Честито, господин Беливанов, как си обяснявате подкрепата на хасковли? Според Екзит Пол 70,9% подкрепа. Всички наши съграждани ще гласуват това това, което тук с нас и човекът, който управлява Хасково през последните 16 години, господин Георги Иванов. Добър вечер, господин Иванов. Как си обяснявате резултатите от изборите? Бяхте 16 години от вас. Ми обяснявам се и с два начина. Явно съм ползвал на хората, явно не харесват това, което съм направил за техния град и са решили да променят нещата. И мога да ви кажа, че това не бяха избори. Това беше една полицейска работа, абсолютен натиск, но за съжаление, явно така са преценили гражданите. Нека да им е честито, а тези, които гласуват, ще се опитат да защитавам тяхните интереси, да честят съвет и тук нататък. Нека да бъде Хасково, да върви напред, да става все по-красив и по-хубав град. Който може, нека го направи. От вашия щаб се появи информация, че смятате да сезирате европейските институции, така ли е? Те са сезирани вече, тъй като помните, че на предходните ния кръг също беше с една изключителна полицейска атака срещу нас. Има много факти, има много данни, но това само по себе си няма да промени нещата. Това е един опит да се спомене в Брюксел какво става в България и мисля, че не само в Хасково. Благодаря ви. Тук с нас е и областният лидер на ГЕРБ в Хасково и народен представител от този район Делян Добрев. Господин Добрев, полицейска вакханалия ли бяха изборите тук, както каза господин Иванов, и как ще коментирате твърденията за намеса на държавата, полицейска акция и така нататък? Един провал може да се обясни по много начини. Лошото е, че нашите опоненти използват точно този. Полицията е факт, че не позволи купуването на гласа в Хасково, за което много се радвам, но аз тук искам да благодаря на всички граждани на Хасково, които категорично подкрепиха кандидата на ГЕРБ Добри Беливанов. Виждате каква радост и какво веселие цари из целия град и в момента имаше заряда, като вървяхте на въздуха. Така че благодаря на всички хора, които ме подкрепиха. Сигурен съм, че ние ще успеем да решим проблемите на града с високата безработица, ниските данъци, високите данъци и такси. Слушаме те, Доби. Да, разбира се, веднага предавам твоите въпроси и към господин Беливанов и към господин Иванов. Чии гласове успяхте да привлечете на тези избори? Така че много благодаря на всички. Аз ще бъда кмет на Хасково. Няма никога някой да защитава интересите на другите. Ще бъда Господин Георги Иванов, кои гласове загубихте вие на тези избори? Откъде мога да знам, господине? Някои хора, ако имат предварителна информация и знаят предварително какво ще се случи, това е отделен въпрос. Аз не знам, те първо ще се броят, те първо ще станат ясни. Така че съжалявам, този въпрос не е към мен. Това от тук Общинската избирателна комисия все още не е сложила край на изборния ден и не се е произнесла с официалните данни от вота.